Защо детокса според мен е един от най-добрите начини, когато искаме да започнем да отслабваме или да влезем във форма и да създадем навици до живот. Първата причина е, защото детокс, когато направим правилния детокс, изчистваме тялото и му даваме възможност да работи много по-добре и всеки един процес в тялото става много по-лесен, което означава, че с по-малко усилия получаваме по-добри резултати. Второто нещо е, че рестартира вкусовите ни рецептори и после е много по-лесно да се придържаме към по-здравословно хранене, отколкото когато не го направим, защото тогава просто във всеки момент искаме да се върнем към бокуците, които сме яли преди. И третото е, понеже се възстановяваме по-добре и по-малко енергия отива за храносмилане, ние имаме много повече енергия, което ни помага, когато започнем да правим, ако правим някакви тренировки или каквато и да е физическа активност, то това ни помага да се възстановяваме по-бързо и прави процеса много по-лесен. И ако искаш да научиш най-добрия начин, според мен, за детокс на тялото, можеш да направиш това абсолютно безплатно или в линка на описанието, или в моя профил, или ако отидеш на bg.milkokukov.com и там абсолютно безплатно можеш да вземеш стъпка по стъпка програмата как точно си правя детокс аз и как правя с моите клиенти също.